Следващата кола, на която се спираме, е Opel Corsa E. Също една от най-очакваните коли с електрическо задвижване през тази година в Европа. Пак казвам, споделят една база до голяма степен с Peugeot P208, което видяхме, и DS3 Citroën, след малко ще му видим точно името. Колата е отново с 50 кВт батерия, още ползваемата е 47,5 и при нея. Рейнджът е над 30 км при извънградско каране. Не знаем дали има термопомпа, не знаем дали която до трите има опция за термопомпа, което през зимата ще помогне много рейндж да се запази. Тук за тази готина табелка има една прекрасна цена от около 60 000 лева, което за автомобил с рейндж над 300 км бих казал леко революционно за пазара. Хората от щанда на Opel казаха, че ще имат бройки към края на годината, началото на тази година, което е много добре и ако успеят да го направят, мисля, че ще успеят да ги продадат без никакъв проблем. Колата изглежда доста приятно. Лично според мен външен вид изглежда най-да е по-добре. Може би е заради синия цвят. Ще си помисля най-да е повече по-късно. Нека видим какво е положението вътре. Интериора като концепция е доста подобен на Peugeot, което видяхме преди малко. Отново всичко обърнато към шофьора до голяма степен. Това, което ми харесва най-да е повече, е, че централният клъстер някакси е по-видим. Може би в Peugeot не бяхме настроили седалката по правилния начин, но тук се вижда през волана осезаемо по-добре. Резолюцията е много приятна, дисплея, пак казваме, по-обърнат към теб и е голям. Бутоните за климатиците са малко по-неиновативни, в смисъла на доста по-добре изглежда, според мен доста по-класически са запознани спрямо тези на Peugeot. Механиката на сменето на предавките е пенай с този лост. Ръчната спирачка е тук. Като лейаут вътре колите са изключително подобни. Лично мнение, Opel изглежда най-да е по-добре вътре. Нека погледнем багажника на Opel. Пак казвам, доста са подобни, идентични даже с Peugeot и Citroën DS3-то. Отваря се, това копченце тук, само трябва да си на правилното място, точно така. Не е най-големият багажник на земята, но спокойно може да събере един голям куфър, няколко малки пазарски чанти, повече от ясно, че ще събере много на брой без никакъв проблем. Пак казвам, класа на колата е градска кола до голяма степен, така че не се очаква багажника да е огромен, но бих казал, че много добре може да си живеете с този багажник и тази кола. Нека поговорим малко за зареждането, което, извинявам се, че съм досаден, е идентично с другите две коли. Порта се намира отзад в ляво, от шофьорската страна, като всяка европейска кола е с CCS зареждане, което е Combined Charging System. Тоест, горната част е за зареждане с бавно зареждане, т.е. от бавните зарядни станции, зареждане вкъщи. И трите коли могат да се зареждат с 7,4 кВт мощност, което ще рече някъде около 35-40 км в час може да си добавяте в къщни заряд или на публичните станции, които ги има в града, които са тези по-мъничките кутии. На DC зареждане, когато влизат вече и двата порта, колата може да се зарежда с 100 кВт мощност. В България, за съжаление, няма такива мощни станции, все още има 50-ки. Казват, че с 100 кВт ще може да се зареди за около 30 минути от 10 до 80%, което типично ще е рейнджа, който вероятно ще зареждате, никога от 0 до 100. Предполагам, че на 50 кВт ще отнеме някъде около час и нещо, което не е зле, защото след това ще може да минете още 100-300 км всъщност с нея.